и добре дошли в предното издание на 5 минути японски, където ще направим лек преговор и сравнение. С последната условна форма се завършва изучаването на трите основни условни форми, които са нещо си то, например глаголто, нещо си ара и нещо си еба. Аз лично често обичам да ги превеждам тези форми по ето този начин. Като това е в общи линии само да ме насочва за употребата между трите. Могат да се взаимозаменят преводите. Сега, първата основна разлика е, че то се използва само за събития, изобщо за неща, които се случват по естествен начин, които се случват всеки път. Например, примерът, който ще използваме сега е с лампата. Всеки път, в който натисна ключа на лампата, тя ще светне. Всеки път. Не е истинско условие, дали ще светне или няма да светне. Като натисна ключа, всеки път ще светне. И съответно така ще бъде с то. Ботан о. Осто. Денки га цкимас. Се включва лампата. Като натисна бутона, лампата се включва. И е абсолютно вярно. Това нещо може да бъде казано с тара. Ботано оштара денки га цкимас. Цукимас. И също ще бъде вярно. Абсолютно. С новата условна форма също може да бъде казано. Ботано осеба денки га цкимас. И също ще бъде вярно. Тоест, повечето изречения, които са с 100, даже всички, могат да се заменят с тара и с еба. Да видим дали обратното е вярно обаче. Да разгледаме примера. Ако нямам време, няма да гледам телевизия. В този случай се включва значението на тара в смисъла на ако. Изречението става джикан га накаттара теребио мимасен. Това изречение в момента е вярно. Ако го направим с новата условна форма, съответно джикан га накереба, теребио мимасен, също ще бъде вярно. Но, тъй като втората част от изречението всъщност включва волята на говорителя, на човека, който говори, и не е някаква естествена връзка, всеки път, когато имам време, гледам телевизия, това
ако кажем Джикан га найто теребио мимасен, няма да бъде вярно. Ще бъде грешно. Още един пример да разгледаме. Като дойдеш в София, непременно ми се обади. Например, за да се видим. Ще го напиша пак със стара. София е китара. Дзехирен рако ще кодасае. Абсолютно вярно изречение. Сега, тъй като втората част пак включва някакво волево действие от нечия страна, в случая на събеседника. Събеседника трябва да ни се обади. Това би било грешно с то, защото не е някакво естествено действие. Всеки път ето така автоматично в момента, в който крака ми стъпи в София и автоматично звънкам телефона ми и звъни съответно на приятел, примерно. И затова няма как да стане с то. Въпросът е дали може да стане с еба. София е кореба. Дзехирен рако ще кодасае. Звучи добре. Ако дойдеш в София ми се обади, да, звучи добре, но всъщност и то е грешно. Защо? Става вече сложно. Подлога на двете изречения. Вършителя на действието и в условието и в същинското изречение е един и същ. И някакви други глупости също има, но факт е, че това е грешно. И така, това, което научаваме е, че тара е най-безопасното. То може да се използва абсолютно навсякъде. Обаче, тъй като е по-скоро разговорно, не се използва в вестници и литература. То се използва за неща, които се случват по естествен начин. Най-вече за машини и други подобни. Например, ако водата се загрее до 100 градуса, тя ще заври. Всеки път. И еба е малко по-уважителната форма, която може да се ползва почти навсякъде, с някои изключения. Това е. Надявам се, че е ясно. Ако не е, моля коментари долу. Съжалявам, че е толкова дълго всичко.